коя дискотека си сега? 33! Абе, повтори в коя дискотека, бе, момиче? Ти ли си най-красивото момиче в 33? Сигурно не. Ти ли си най-лъчезарното момиче в 33? Сигурно не. Ти ли си най-прекрасното момиче в 33? По душа, да. Имаш ли си Валентинка? За сега не. Сега в 33 ще намериш, нали? Сигурно не. Добре, стои ста. Имам едно предизвикателство за теб. Ще си спечелиш шотове, специално от мене, от Тонката Илиев. Директно ти давам и от 33. Само обаче трябва да повтаряш след мене каквото аз кажа. Значи, почвам. 29. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. В коя дискотека си са? 33. В коя дискотека си са? 33. В коя дискотека си сега? 33. Абе, в коя дискотека си сега, бе? 33. Добро ме пак. Повтаряй след мене. 29. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. В коя дискотека си сега? 33. В коя дискотека? 33. Абе, повтори в коя дискотека, бе, момиче! Не печелиш шотове, но трябваше просто да кажеш, че си в коя дискотека, трябваше да го повториш. Чао, чао, чао.